Амин. Слава Господа. Господи, пред Твоето свято лице, Боже, аз Ти благодаря, Господи, отново за тази седмица, Боже мой, че Ти, Господи, на силите ни даваш дарът живот, Боже, а ние го имаме за даденост, Боже. Сега, Господи, аз вярвам, че всеки от нас е усетил Твоята любов в живота си, Боже. Ние искаме повече да се потопим сега, повече в Твоето присъствие и в Твоята любов. Изпълвай ни, помогни да отпуснем сърцата си пред Тебе, Господи. Боже, Твоето Слово е личност, Господи, живо и деятелно. Моля Ти, помогни ни да го срещнем лице в лице, да го приемем, Господи. Тази година, Господи, на силите, изпълни ни, Господи, с Твоето Слово, с Твоето присъствие. Моля Ти се за Твоя огън в живота ни, Господи. Не, Господи, малко, Господи, но постоянно, Господи. Искам да мога да кажа, Господи, Ти си най-важното нещо в живота ми. Искам толкова да прилива този огън, да бъде постоянен, Боже, да прилива, Господи, на силите, че да мога смело да кажа, че Ти си най-важното нещо в живота ни, Боже. Благослови църква Витезда, изпълни сърцата. Боже, всеки има нужди и грижи, Боже. Нека, Господи, всеки сега да успее да отпусне. Аз вярвам, че Ти имаш частица любов за всеки, Боже. Моля Ти да плениш всеки разум чрез Твоето Слово. Благославям Ти в името на Исус. Амин. Слава на Бога. Може да заемете вашите места. Кажете един към друг. Много съм щастлив да се радвам до теб. Исус живее в теб. Амин. Колко сме благословени да бъдем в Божието присъствие. Съобщенията за тази седмица са следните. Неделното училище може да заповяда горе. Бог да я благослови. Молете се за нашите деца. Съобщенията за тази седмица. Ще имаме специално съживлително служение за сутрешно и вечерно служение от 3 март до 7 март. Ще имаме гости от църква Радост с пълен. Гостите ще бъдат 14 души. Молете се за тях, както и за специалното служение, което ще бъде от 3 до 7. Вярвам, че Бог ще действа. Пастор пак ви кани на семинар за размишляване на Божието Слово върху книгата на Лука от 18 часа до 20 часа и 10 минути от 17 до 21 февруари. Заповядайте от 17 до 21 февруари на семинар за размишляване на Божието Слово. Брати и сестри, които имат сърце да споделят размишляване върху Божието Слово пред църквата ни, може да споделите с сестра Руми и сестра Кристияна. Винаги, когато вие искате пред църквата да споделите какво Бог ви е докоснал, първо споделете с сестрите и след това може и пред църквата. Тази седмица само имаме сутрешна молитва, няма да има служение сряда и петък. Сряда и петък няма да имаме служение, ще има само сутрешна молитва. Заповядайте всички на сутрешна молитва. На 27 юни 2025 година ще има концерт в град Варна и ако успеем да се съберем над 50 души, да ходим заедно като църква, тогава ще отидем на този концерт. Билета е 60 лева за участие в този концерт, но църква Витезда ще го закупи вместо вас. Единствено това, което е необходимо е вие да си заплатите транспорта, който възлиза на 40 лева. Така че само пътните разходи, а сумата за билета църква Витезда ще го заплати. Концертът ще бъде чудесен. Хваление и поклонение на Майкъл Смит. Това е много известен хвалител. Ще се проведе в Двореца на културата и така ще успеем заедно. Така че нека заедно да ходим като църква. Записвайте се при пастор Яни, пастор Пак или от някой от служителите и така заедно ще ходим. Хигиена. Тази седмица ще бъдат сестра Златка и сестра Николинка. Господ да ги благослови. Ако имат някакви въпроси, може да се обръщате към нас. Словото за днес ще бъде от Лука, 4 глава, от 1 до 14 стих. Темата ще бъде Исус пълен със Святия Дух. Може ли заедно да прочетем темата на 3? 1, 2, 3. Исус пълен със Светия Дух. Амин. Аз ще прочета първия, вие втория и така до края, а последния стих заедно ще го прочетем.
А Исус, пълен със Светия Дух, когато се върна в Йордан, бе воден от Духа из пустинята 40 дена. Бе изкушаван от дявола и не яде нищо през тия дни. И като се изминаха те, той огладня. И дяволът му рече: ако си Божий син, заповядай на този камък да стане хляб. А Исус му отговори: писано е, не само с хляб ще живее човек, но всяко Божие слово. Тогава, като го възведе на една планина нависоко, му показва всичките царства на вселената. В един миг време дяволът му рече: на тебе ще дам всичката власт и слава на тия царства, защото на мене е предадена и аз я давам комуто ща. И тъй, ако ми се поклониш, всичко ще бъде твое. А Исус в отговора му каза: писано е, на Господа твой Бог да се кланяш и само Нему да служиш. Тогава го заведе в Иерусалим, постави го на крилото на храма и му рече: ако си Божий син, хвърли се от тук долу. Защото е писано: ще заповяда ангелите си за тебе да те пазят. И на ръце ще те дигат, да не би да удариш о камък ногата си. Исус в отговор му рече: казано е, да не изпитваш Господа твоя Бог. И като изчерпа всяко изкушение, дяволът се отегли от него за известно време. А Исус се върна в Галилея със силата на Духа и слух се разнесе за него по цялата околност. Амин. Слава на Господ Бог да ви благослови. Днес словото ще сподели пастор Пак. Заповядайте, Господи благослови. Концерта успейте до другата седмица. Църква Витеста от благодарност за 3000 лева. Остави там просто духа така студено, защото трябва да го оттеглите там, защото така е, ние опуснахме от снощи, затова духа студено. Там дърпайте да не настини, ако стоя ще настини, да знаете. Да знаете, сега Бог те благослови. Сега ще казах, споделя, концерта до другата седмица записваш. Само ти от 100 лева, 40 лева платиш. Ние ще вземем един хубав микроавтобус, 60 места. Църквата, това ти ще платиш 40 лева. Отиване в Бурщане. Отиваме петък на рано сутринта и ще отидем на плаж, там на младите да играя. На през деня бъсът ни какво прави? Ще вземам 2-3 хотел, ти да хъркаш там, защото ти викаш изморен, страшна работа. Много хитруваш и аз сега всичко знае мислите ти, затова сега ще загласи заради тебе. Хотелите, 3-4 хотел, даже ако трябва 5 хотел ще взема, само за тебе 4-5 часа да знаеш. И това както стана 6 часа, теглим там, ще отидем там, за концерти участва 7, 8, 9, 10. Наша църква, това е нашата песен над всичките песни, това са от всичките неговите песен. Той записах. Само живота ти има един път. Аз мисля, че той, Майкъл Тобили Смис, когато отиваме в рая, той ще бъде водач на хвалите. Ти ще видиш тази земя, този ангел, който живо. Нищо няма, Жуис Майя, Бенихин, нищо няма общо. Този човек, американците най-много обича. Той, не англичани, американците, той идва. Сега концерта. Това е, трябва да платиш 1000 лева. Няма да имаш възможност живота ти да видиш ангелчето. Учите ти ще видиш ангелчето. Затова сега ние ще ходим 60 лева, църквата ще платим до тази неделя. Ако записахте тази неделя, тогава ние ще купим билет, защото до другата седмица има намаление 20%. Това ние църква Витеса може да спестява 600 лева. Това са 600 лева. И демек 3000 лева от 600 лева е намаление. Но ако така ще купим, ако нататък, ако ти откажа, тогава ти платиш 100 лева билет, защото църква Витеса, касата харчи парите. Затова сега ти няма нужда да платиш сега билет. Църква Витеса, вие дадохте всичко благодарност за тези неща. Аз започна да спесява финанси на нашата църква благодарност да не пипа. Така, я ще съберем, ще установи. И така, ние 27-ми там ще празнуваме заедно. Ако трябва,
аз ще църпи, Даман ще бъде мой рожден ден, ще църпи един хамбургер, слава Бога, амин. Тогава всичко е наред. Записвате до другата неделя. То, ако наша църква много е строг, както дата, толкова. А ако няма 50 души, тогава няма да отидем. Слава Бога. Бог те благослови. Заповедайте, къдете комедии, заповедайте концерта. Слава Бога. Амин. Слава Бога, амин. Наша църква за духовността всичко сте забаваме. Ето малкото момиче, Елито, ще споделим сега за Словото. Всяко служение ще прилагам на вас, който има, Бог много говори за вашия живот, тогава сподели, не да срамиш. Слава Бога. Ели, слава Бога. Господа те благослови. Ляко пръскай на нея. Слава Бога. Няма да говориш както янтра, ябаш говориш. Айде сега. Слава на Бога. Сега ще споделя, което Бог днес ме докосна чрез днешното слово, чрез няколко стиха. Бог докосна сърцето ми. Първо 9, 10 и 11 стих. Тогава го заведе в Иерусалим. Постави го на крилото на храма и му каза: ако си Божий син, хвърли се от тук долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят и на ръце ще те вдигат да не би да удариш о камък краката си. И тук дявола изкушава Исус в пустинята, като цитира писанието от Псалом 90 глава, 11-12 стих, опитвайки се да накара Исус да покаже своята божествена сила. Исус обаче не се подава. 12 стих. А Исус му отговори: казано е да не изпитваш Господа твоя Бог. И как Исус не се изкуши, след като дявол атакува чрез Слово? Той буквално му казва, нали, Псалом 90 глава, 11-12 стих. И как не се изкуши той? Чрез дълбокото познаване на своя Отец, чрез дълбокото познание на думите на своя Отец, чрез пълното изпълване със Святия Дух. Както пише, нали, в първи стих днешното Слово, Исус беше пълен със Святия Дух. И днес докосна моето сърце да се моля, да искам: Исус, искам да те позная по-надълбоко. Исус, искам да позная думите ти по-надълбоко. Искам изпълване със Святия Дух. Амин. Амин. И 13 стих. И като изчерпа всяко изкушение, дявола се оттегли от него за известно време. Дявола се оттегли. Ето, Исус победи този период на изкушения чрез Слово, защото дявола, когато атакуваше, Исус, като има Слово вътре в себе си, знае как да действа и като познава своя Отец. Дявола се оттегли, но за известно време. И нека да бдя аз, защото дявол гледа да атакува във всеки удобен момент, във всеки момент на слабост. И за това е много важно моята бдителност и моето постоянство. Нека всеки ден да се приближавам още повече до Исус и да искам да го позная по-надълбоко. Нека всеки ден да бъда лице в лице с Него и да държа Божието Слово до край във всяко едно положение. И да искам всеки ден Святия Дух да идва с нова сила в мен и с още по-голям огън. Това е. Бог да ви благослови. Амин. Слава на Бога. Амин. Ти от Тървак, като искаш, снега 1 метър. Ама тут, майка ми, има ли сняг? Тя викам, няма сняг. Защо лъжиш? Двората, има ли сняг? Двората. О, има. Еш. Защо лъжиш, мамо? Викам, има сняг. Защото майка ми от снега обикалях, баях 10-20 км обикалях и едва намери, прибирах. Слава на Бога. Моли се за майка ми, обикалях. Да търси мене, иска да дойде с пеша до България. Моли се майка ми. Пак търсих. Слава на Бога. Остави емоцията ти. Амин. Амин, бе. Амин, остави. То много лъжа. Емоцията ти много лъжа. Лишението ти много лъжа. Слава на Бога. Много лъжа. Мислите ти много лъжа. Кажете, моето мисли измами. Кажете сега, Сана. Амин. Освободен ли сте тази сутринта? Амин, слава на Бога. Амин. Добре, тогава може да го чуем. Исус не е нужно да бъде изпълнен Святия Дух, защото Той е Господ. Амин. Но Той иска да даде пример как да живеем тази земя. Затова ти служих. Ето, нека служи да пие
Защото аз искам да мечтая, нашата църква иска, ако имам финанси достатъчно има, искам всяка неделя, искам да купя 10 кутии цигари. Слава Бога ми. След служение искам да редовно раздава на тебе, да пушиш цигарите у вас. Слава Бога ми. Разбрате ли? Не майта. Ти мислиш, че майта. И една запака, ако нямаш, сигурно запака имаш. Разпака имаш. Но аз всеки ден една кутия и да го подари на тебе. Да малко да вземе. Кажете, цигарите няма вкус. Така ли пушиш сега? Галя, сега както пушиш сега, така ли пушиш? Цигарите няма вкус. Амин, кажи амин, сан. Амин, сан, Бога. Амин, амин. Аз искам да закача вашата глава, малко да се води. Сана Бога, какво да правиш? Защото аз посещава църквата на цялото 10 години. Мога да кажа 10 години ходиш и без главата, да искам да кажа нещо. Той говори нещата, а бе, какво говори този човек? Затова искам да закача малко да се води, да знае Сана Бога. Само брат Наско няма да закача, а малко закача на него, веднага тъжно стана, веднага иска да го плаче и няма как да закача. Брат Льош няма ли днес Сана Бога? Но и пак няма, той отчая. Вчера малко гледа очите му, не гледа така. Скоро купихме един маратонки за него и скъса маратонки. И той пак ме пита, абе скъса маратонки, ти утре ще дойде ли пазар, вика? Много ядосва. Но какво да прави човек? Той живее, улицата живее човек, бе. Сега той ако малко така остави, той наново собственика чорбажи ще изгони на него. Всеки месец 100 лева, всеки месец 100 лева. И няма как, братя. Той иначе веднага той контейнер. Какво да прави? Кажи ми, дай ми себе, да е строг да го прави. Добре, иска той да спи на контейнер ли да бъде? И малко не гледа, и той е отчаян наранен. И той каза, аз видях, че минаваш на колата. Разбрах, че си наранен. Слава Бога. Нормално той е наранен от мене. Какво да правим? Слава Бога ми. Братя, пак казах, Исус не е нужно той да бъде изпълнен Святия Дух. Но обаче той беше изпълнен Святия Дух. Никога няма да забравиш, когато той бе изкушен, беше изпълнен Святия Дух. Колко си трудно ти сега ток имаш, най-много ток имаш. Питай към един друг, ток колко имаш? Кажете другия, не ме закачиш сега. Кажете, слава Бога ми. Не ме закачиш, слава Бога. Даже букви Т не иска да го виждаш, слава Бога. А случайно да пита някой, кой да има? Брат Наско, малко да закача тебе. Няма да прибираш, моля ти се. То колко платик, Наско? Викай високото. Много малко. 80 лева, нали? 800? Вие мълчиш. Има човек, който плати 800 лева. Не, един месец, Господи, не, един месец, 800 лева. Ти живях без Святия. До сега семейството ти колко е наранил от тебе? Разбрате ли? Наранява осянката. Аз те позна, Анди, осянката. Осянката имаш, той Анди. Анди какво прави? Пастор, оде знаеш? Аз наранява осянката ти да знаеш. Затова, братя, бъдете изпълни Святия Дух. Амин. Най-голям грях един християнин идваше в църква без Святия Дух. Всичко пречи. Без Святия Дух приготвиш на манджата и пак той няма вкус. Сълзи има. Мамо, плаче ли? Защото много е солено. Ти сълзите ти влезе в храната ти. Сега бъдете изпълни Святия Дух. Амин. Аз вярвам, че изцелява на другите хора. Амин, слава Бога. Ако аз много акцентирам, тогава хората ме хвърли, викам, че е сектант, затова аз не говориме,
Но има смисъл, братя. Затова колко е важно днешно слово да разберем. Исус беше изкушен, но Той беше изпълнен Святия Дух. Всяка изкушение Той успява. Той имаш тази година, нека да имате болно кръщение. Слава Бога, амин. Пожелавам ви, слава Бога, амин. Бог те благослови. Амин, слава Бога. Амин. Първото степен, Исус ни учи. Първото трябва да има болно кръщение. Синът ти иска малко. Синът ти иска да подари една хубаво автомобила. Ти така обещах, нали така е? Не искам автомобили. Искам да може ли ти малко да редовно идваш, малко редовно за църквата и да има тази година болно кръщение. Амин, бе. Амин. Няма време, братя. Сега време, когато погреба да знаеш. Не искам те да погреба, нека Господ дава сили и да живее. Затова сега ела служение, слава Бога. Няма да отдалечиш служението, братя. Но няма място. Каквата гроба. И купая на бая, костите намерих. И една торбичка сложи. И аз викам, Митко, вика, какво правиш тук? Купая, пасторе. Какво е този чували, вика? И костите, викам, началото не разбрах, викам. Тук, защо мръсно тук, вика? Пасторе, това са кости. Един чувал, брате, един чувал. Събрах. Кой е? Бабата. Мале, видях каква миризма. Братя, загласете всичко. Искам да видим всички заедно в рая. Амин, слава Бога. Не ми интересува. Деца има ли, семейство да има ли, жена има ли, мъж няма ли. Искам да съм рая. Слава Бога, амин. Кажи към един, искам да съм рая с тебе. Слава Бога. Сериозно казваш, слава Бога. Този човек утре ще намери ли, сега казваш времето. Синко, искам да съм рая. Амин, слава Бога. Амин. Добре, братя, всичко е будено чрез Святия Дух. Ние чрез будено минахме болно кръщение. Имате ли болно кръщение? Амин, слава Бога. Бог да ви благослови. Слава Бога, амин. Амин, слава Бога, амин. Амин. И тогава след това какво Исус го направи, когато той мина болно кръщение, огън падна върху него. Огън падна. Демек, какво трябва да има на нас? Кажете, искам кръщение Святия Дух. Дигайте ръка, аз още нямам кръщение Святия Дух. Дигайте ръка. Дигайте ръка. Високо, дигай. Високо дигаш, мали, дигаш. Иначе пак ще хвърля, както поп и се поп оплаши. Аз 3 пъти прави погребение. Поп оплаши мене. И морама той агенча дойде и оплаши ги, дърпах. И този корече пак прави погребение. Наново дигаше сега. Какво забравя? Който няма кръщение Святия, дигайте ръка, слава Бога. Да, дигай ръка. Така, слава Бога. Добре. То не е кръщение Святия. Святия Дух, истина, ти плачеш, сълзи, не можеш да спираш. Разбрахте ли? Случва се живота ти, сълзи не може да спираш. Мисля, че подъниш. И мамо, какво стана? Въртиш. И това е кръщение Святия Дух, братя. Не да кой казах това е кръщение Святия Дух? На майтав. Кой не може да каже, на който човек друго е истина с подъна, с сълзите, не можеш да спираш. Амин, слава Бога. Това е кръщение Святия Дух. Кажете, искам кръщение Святия Дух. Амин, слава Бога. Аз пожелавам ви тази година всички да има кръщение Святия Дух. Амин. Амин, слава Бога. Искате ли? Слава Бога, амин. Искам Святия Дух. Амин, слава Бога. Ако иска Святия Дух, вземете решение и
Вземете сега, само кажете, искам Святия Дух. Кажете, искам Святия Дух. Така се молиш. Няма нужда друг думи. Спираш се всякакви друг молитвата. Спири всякакви молитва. Само това в църква идваш, искам Святия Дух. Прибираш, искам Святия Дух. И ако имате скръшността, искам Святия Дух. Слава Бога, амин. Амин. И така да се може целият живот. Не, има период. Но важно, силно влияе, когато устата ти е на думи, които постоянно казваш. Братя, споделихме, защото ти не можеш. Братя, аз не мога да служа чрез емоцията ми, чрез знание. Винаги обърка. Тази църквата винаги обърка. Винаги обърка. Емоцията ми, мислите ми, решението ми, винаги обърка. Третото какво правеше, когда 40 дена пустиня? Кажете сега. Кажете 40 дена пустинята. Амин. Кажете, аз искам духовно училище. Искам да кажа нещо. Който вече има огън в вашия живот, ти трябва да миниш духовно училище. Затова наша църква прави семинара. Затова наша църква семинар го миним. Братя, много е важно в твоя живот да има духовно училище. Тогава, ако няма тези семинари, може, нали, ти не може някъде се ти нещо, някакси духовно училище. Кажете сега, аз съм ученик на Исус Христос. Амин. 40 години. Какво правеше 40 дни в пустинята, братя? 40 дни. Братя, защото това го един обучение, че аз да не стоя моето правда, а да стоя правдата наша Исуса Христа. Амин. Учението е много лесно. Учението е много лесно. Исак за колко време трябваше? Исак за 2-3 дена достатъчно. Авраам колко години? Нямам представа. Авраам много време трябваше. Не знам колко време трябваше. Може Авраам веднага повярва, но той попадаше. Но Исак друго е. Исак, той е както тате, къде е овцете? Къде е овце? Къде е овце? Къде е зетвени? Викам, Авраам каза, Бог промисли. Тогава Исак трябва да бяга. Той бяга, той не бяга. Той повярва. Когато тате, Господ промисли. И Исак, той повярва. Той позволи. Той позволи. И дори тате гъта, той позволи. Но обаче след вашето поколение страшна работа. Яков, колко години? Хитрова. 20 години. 20 години ще. На Гого, най-хитър човек. На Гого, където при Бойчо го оставиха. Да? Най-хитър човек. Винаги научиш. Всички така е, братя. И аз, братя, и всеки ден бих трябва да го отрече себе си, и за да търсим наша Исуса Христа, братя, да приближи повече и до тебе, и от тебе. Тоест, ако аз не приближи до Господа и така служиме, тогава кажи, викам, пасторе, сега не е добре, ти трябва да го оставиш. Сега ти трябва да го оставиш. Братя, аз вчера казах, сестра ги ми сподели една сериозна работа. Ким, ако много лошо го буди църквата Витеста, няколко пъти забележки имаш, църква Витеста, кажи устата ти, мъжо, служението и до тук. Тогава аз веднага ще оставя служението. Защото, щом Бог отвори устата ти, е дошъл времето. Не искам да чуя от нашите вярващи, пасторе, ти не си добре скоро. Аз не искам да чуя от нашите вярващи. Тогава те много наранява. Не искам да чуя от нашите вярващи. И ти си моя свидетел, много добре знаеш кога, как трябва да бъде. И така, и ти ми насръчиш и говориш, тогава аз ще оставих и тогава разбрах, приемете душа. Братя, аз пак нямам право. Защото когато ти служиш,
Когато ти идваш в църквата, мислиш, че ти си праведен човек. Разбрахте ли? Това е много ерушо. Аз съм пастор тук, църквата, главния пастор. Нима мисли аз себе си, правдата е в мене. Правдата е наша Исуса Христа. Амин. Амин бе. Правдата е наша Исуса Христа. Много е трудно, братя. Много вярващи, много е опасно. Както идваш редовно в църквата и аз идва редовно, мисля, че е така, братя. Не. Това е един от много опасно. Какво искам да говоря днес слово? Защо трябва до духовно училище? Защо трябва да Исус беше виден изкушен 40 дни? Сега ще кажа за две цели. Едното общо слабости. Общо слабости и частно слабости. Общо слабости е какво е? Общо слабости е, ние сме човек, всички е ограничено. Нали така е, братя? Финанси, храна, за материално, за уважание, любов и всички тези общо слабости има, щом си човек. Ти не може, ти си добре, аз без човек, без любов може да живееш. Няма как. Ти нуждаеш се. Всички човек нуждае се любовта. Така ли е, братя? Всеки човек нуждае се финанси. Това са всичко общо слабости. Но когато ние минем духовно училище и Господ вече спира, ти вече общо слабости, вече добръша. Слава Бога, амин. Слава Бога, амин. Ръкопляска на Бога, амин. Халелуя. Амин, слава Бога. Но проблеми, много християни от този общо слабости не желая да Няма как. Съжалявам. И се повтаряш. Не може да излизаш този верига. Един кръг не може да излиза. И благодаря. Но обаче има на лично слабости Лично слабости трябва на целия живот, братя. Слава Бога. Лично слабости. Ти порасна така. Ти си роден така. Разбрахте ли, братя? Айше, пагнара нямаш. Какво да прави, пасторе? Аз така съм роден. Тогава, Айше, какво да правиш? Всеки ден искаш Святия Дух. Амин, слава Бога. Амин. Дори си роден с много нервен характер и Айше истина изпълни Святия Дух, всеки ден побеждава твоите слабости. Амин, слава Бога. Затова трябва за духовно училище и това понякога пустински живот ние продължава в тази земята. Пожелавам ви вашия живот сега, този общо слабости. Нека успеем бързо да минем духовно училище. Амин, слава Бога. Искам, братя, порано. Нима мислиш и сега, аз малко измисли и така говорих. Истина, тогава нека ти успеш да не хитрваш. По-добре ти да учиш с духовни училище. Общо слабости Бог ще поправи. Амин, слава Бога. Ти вече не те болиш. Давам вчера един човек, пасторе, много ми е трудно. Аз много гняв имам, много гняв. Цяла седмица не може да го работи. Защо, братя? Защото много ядосах. Аз щом ядоса, никой не може да го спира. Какво да прави? Тогава теб трябва за духовно училище. Да миниш. И тогава аз канях семинар, не ще. Няма как, братя. Втори сега, слабости, сега лично слабости, оставим. Втори стих, нека да четеме, нека едно да бити, дето бе изкушаван от дявола
и не яде нищо през тези дни, и както се изминаха, той огледнах. Слава Бога. Той огледнах. Братя, когато ти нов автомобили произвежда една фирма, и преди както продажба, винаги слагаме един хладилник минус 50 градуса. Дали държи температурите? Температурите. Затова Volvo на Volkswagen много е слабо за климатик. Защото те, Германия, Швейцария няма да има такава зима, разбрахте ли? Затова винаги Volkswagen, Volvo е слабо за климатик. Зле. Но обаче има не само хладилник, а слагаме на пеща плюс 70-60 градуса, дали държи. Ако иска на автомобили да бъде сертификан, би трябва да го сложи минус или плюс такава градуса. И минаваме такива лоши пътеки, както едно време летенски пътеки, дупки, минава дупки. Накарах на 100 000 км, как е колата, как е здравото. И същия начин и чрез това намерим се. Чрез тези общо изкушение, изпитание се намери слабости. И затова каза общо слабости и има лично слабости. Лично слабости е целият живот. А общо слабости ти може да побеждаваш. Затова църква Битеста предлагам ви общо слабости да побеждава чрез духовно училище. Амин, слава Бога. Трети отиваме сега, нека четеме. 1-2. Дяволите му рече, ако си Божия син, заповядайте на този камък да стана хляба. Слава Бога. Кажете сега, заповядай тази камък да стана хляба. Кажете сега. Амин. Кажете, ако си Божия син, слава Бога. Амин. Това е общо слабости. Атака за общо слабости. Към нас общо слабости има. Когато има атаки, когато има някои атаки, аз веднага усъмни. Господ ме обича ли? Кажи се, Исус ме обича ли? Усъмниш. Тогава ти си на ново човешкия живот. Много човешкия живот. Ако буташ основно слабости в вашия живот, тогава възстановяването много е зле, братя. Може лично твоя слабости, познава тебе как порасна, то ще всички горе-долу успя го търпим. Но обаче общо слабости, както другите търпим, ти не ще го дотърпим. Много е трудно. Братя, и за това винаги каквото се случи, където Господ действа в мене. Амин. Вярваш и казваш, Господ действа в мене. Амин. Амин. Винаги. 4 отиваме, братя. Четеме Исус 1-2. Вие четете 1-2-3. Амин. Слава Бога. Амин. Ето писано е. Исус как побеждава тази изкушение, писано е. Тоест, роля, какво дяволите атакува на Исуса Христа? Дяволите иска да атакува, да различава Исус и Словото. Ти не си Слово. Кажете, ти не си Словото. Да. Иска това атакува. Ти не си Словото. Разбрахте ли? Но ние вярваме, наша църква Битеста вярваме, това Слово е без Бога, без Бога и Словото дойде в тази земята. А то е Исус Христос. Слава Бога, амин. Амин, слава Бога. Всичко е създадено за Исуса Христа. Тогава всичките Словото е Исус Христос. За Исус Христос, в Исус Христос, с Исус Христос. Без Исус Христос никой не позна на Господа. Евреите всеки ден чете. Евреите запомни на Исус. Битие, Иско, на числа, второ за
защо те не позна Господа? Защо евреите още не познат? Защото Словото без Исус никога няма да разбереме, братя. Затова цел на дяволите какво е? Удели са. Само Исус чрез него различава. Ти, Исус, е Словото и това. Затова сега направи този камък да стана хляб. Исус какво казах? Не само човек живее хляб, а с устата на Божието Слово. Амин. Демек, аз съм Словото на Бога. Дяволите атакува на теб мене. Искат, когато ти четеш, иска да разделих от Исуса Христа. Това е битие, нали? Това е битие. Битие какво има общо Исус Христос? И битие писа, Господ създаде светилината. Ето, ние вярваме. Светилината е Исус Христос. Слава Бога, амин. Амин, слава Бога, братя. Всичко общо без Исус няма нещо, което съществува. Всичко е слово. Затова дяволите постоянно атакува, ти когато четеш, без Исус да четеш. Не можеш. Всичко твоя живот, тогава нашата победа е какво е? Четем, размишаваме с Исус Христос. Амин, слава на Бога. То ако твоето размишаването без Исус размишаваш и сега няма общо. Няма общо, ти сега се правиш, измислиш. О, Господ говори много любовта. Днес много ще показва любовта. Тогава тази любов трябва да свързваш с Христовата любов. Амин, бе. Амин. Ако няма общо, тогава моето проповед, ако няма общо към Исуса Христа, моето проповед сега всичко е глупости. Какво да говориш ти? В момента аз позволих Христос да работиш. Хвалиме за Исуса Христа. Размишляме, Той е пред мене. Хвалиме. В 5 стих отиваме сега. Четеме 1, 2, 3. Тогава както го Господаре на единия планина и на високото му показах на всичките царства. Нека да четеме, братя. Сам бъди хваление, сам проповяда. Може ли да помогнеш? Нека да чете 1, 2, 3. Слава на Бога. Бустаде една планина. Бустаде. Той го бустаде една планина и един миг, кажете, бустаде една планина. В един миг време. Тук едното е сигурно, едното е още не съм сигурно. Едното е сигурно какво е. Сега този Исус, както беше земята, не го прече място, не го прече засълбник, братя. Разбрахте ли? Но той продължава да го живее. Чудо е, братя. Чудо, разбрахте ли? Ти имаш къщата 10 милион евро. Разбрахте ли? У вас има 10 милион евро имаш. Но ти сега отидеш един хляб, да купи ли един хляб или няма да купи хляба. Защото не искам да стана алчен. Разбрахте ли? Можеш ли ти? За един хляб търпиш. Къщата ти имаш 20 милион евро. 20 милион евро имаш къщата. Но ти сега отиваш на магазин, дали купи ли един хляб или няма ли да купи един хляба. Защото 20 милион евро това не мое, на Господа е. Аз имам страх, дори 2 лева да харче има страх. Исус отношението беше тази земя, така е, братя. Исус, твоя грижа е такава е, братя. Може да бъде
но Исус нарочно не го прави. Той го прави. Тоест, и Исус така е. Затова той е воден от Святия Дух. Затова Бог го позволи този изкушение. Затова сега успее така този начин. Но иначе какво ще правим, братя? Какво ще правим? И дяволите той пак има такава възможности. Тук е писано. Ако някой казва, не казвай. На тях не проруме, той не проруме, не прече мястото. Дяволите не прече мястото и за времето не прече. Вау! Тоест всеки ден нашия Исус Христос воюва за тебе. Слава Бога, амин. Амин. Ако Исус не воюва за вас, защото дяволите, те пак има власт, те има власт часа, те пак има власт място, не прече, защото няма как да ходи. Защото ако това е не истината, то това е анимация. Измислица, анимация. То не е анимация, истина е словото. Тогава, ако и това е истината, какво се случи в живота ни? Дяволите може да накара да сложи огън, дяволите може да накара тези изпитания, но Исус всеки ден ограничи и го пази вашия живот. Вярвате ли, братя? Вярвате ли, братя? Вау! Слава на Бога. Тогава какво е наша цел? Моли се за синове, дъщери, майка ми, за баща ми. Тук не е място за майка ти, баща ти да се моли. Тук място ние да прославяме на Бога. Защото нашата поведа не е нещо проумите няма. А нашата поведа е приветствуваме в Исуса Христа. Така я, братя! Така я, братя! Тогава, ако ти сега, знаеш, че сега скоро малко далеко е, но още продължаваш такава отношение, на тебе е опасно, братя. Оправиш. Амин, слава на Бога. Амин, бе. Аз не искам ти да намериш покола. Аз искам да намеря на тебе в рая. Слава на Бога, амин. Моля ти се, братя. Не ми интересува дали съм пастор, не ми интересува служител в тази църква. Интересува аз да съм рая, братя. Искам да съм прилепен в Исуса Христа. Амин, слава на Бога. Тогава Исус знае други работи. Амин, слава на Бога. Амин, слава на Бога, амин. Защото Словото е писано. Ето каква страшна работа е писано. Дяволите, Исус позволи двамата избен бусдаде плайната. Една плайната бусдаде, братя, бе. Както Словото е писано, няма ли страшно? Дяволите бусдаде една плайната, братя. На високото качна. Избедна изсечва това плайната. Исус каква власт има? Дяволите как използва власт на Господа? Дяволите как използва? Страшна работа. Сега може ли една плайната го направи? Един тук да направи. Ние дама трябва една плайната, братя. Много трябва. Аз искам плайна Левски да има, всеки ден да кача да има, хубаво бустук, да има. Много обичам, много обичам. Тук е само поляна, братя. Олеле. Един ден, един миг Бог може да направи една плайна тук, братя. Той няма ли да помага ли на твоя живот, който сега се случи? Той не знае ли, който сега се случи в вашия живот? Тогава, както идваше църква, не ме интересува, искам да прославя на Господа. Амин, слава на Бога. Амин. Шестки отиваме. 1, 2, 3. На тебе ще дам. Седми стих. Обичам ви, братя, слава на Бога. Плача за теб. Се моля. Братя, какво говорим?
Дяволите казах, на тебе ще кажете, на тебе ще дам. Кажете сега. Братя, общо изкушение как да побеждаваш? Тоест, няма мое, всичко е Него. Вярвате ли? Който не каза не, Бог ще те заведе духовно училище, целият живот не може да вярваш. Който истина преживя вашия живот, че всичко е Него, ти няма да кажа амин. Още нещата, живота ти не знаеш. И затова ти не излиза амин устата ти. Истина, вие преживяхте всичко мое Него. Защото дяволите изкушава на тебе ще дам. Дяволите каза, Бог е даде власт, той да изкушава на Исус. Всичко е от Господ контрол. Но дяволите, когато получава власт, той мисля, че това са Негов. Ти всичка работа, Бог дава колик, Бог дава жените, Бог дава мъжете, Бог дава децата. Това е Божи дар, не е твоя, Негов. А? Печелище човек. 2000 лева печеля, викам, имаш, даваш храната семейството си. Една между си търпение струва 1 милион евро, 2 милиона евро. Амин, слава Бога. Амин, бе. Много струва, братя. Много струва ти. И те ще премести една плайната, братя. Амин. Бомба. Какво е ядрена бомба? Тоест сега говорим този телефире, за него говорим. Деме говорим към срещу римляни. Емферия римляни говори. Емферия какво каза? На тебе ще дам. Давам Евангелие. Аз съм Кесария. Августо. Даже сега ние викам Августо. Нали? Юни. Августо. Той 8-я месец свали, друг име сложи. Неговото име сложи Августо. Днес ние викаме Августо, братя. Да знаете ли това страшна работа, братя? Август. Няма как. На теб ще дам. Тоест, какво говорим тук? Затова сега всяко бреме, какво бе? Как успее? 8 стих отговоря. Как да побеждаваме? 8 стих. Кажете сега, ако обичаш, на Господа твой Бог да се вкланиш. Само не му служиш. Само не му да служиш. 1, 2, 3. Само не му да служиш. Слава на Бога. Демек, бъди истински поклонник, когато ти работиш. Когато ти бачкаш храната. Когато ти готвиш, работиш, грижиш. Пампер се смениш през нощта. Нямам представа. Дете цял нощ плаче. Пампер си на Бога смениш. А не ти не се смениш и просто малко грузно дете го смениш. Няма значение 2 и 4 часа преляга пампер да смени. Нека пожелавам, защото той е Божие дете. Амин, бе! Божие дете! Викам как е, колко трудно. Пасторе, какво е? А Бог е дете, даде на мене. Не служава да има деца. Тоест, когато вие работиш, постоянно мислиш на Господа служим. Фирмата ми на Господа е. Амин. Работиш, ти печелиш, трябва печели 500 лева. 50 лева дадоха. И даже минус, работеник даман, боя, обърках. И даман, трябва да го платиш минус 100 лева. Дори те, братя. Син доктор на 4 направи смили тези доктори.
има намерение стари инструменти го извади, защото нови инструменти няма как да го извади, не става работата. Братя, искам да кажа нещо. Колко е голяма разлика, когато ти признаваш, че Исус Христос е с тебе това момента. Амин! Това е поколение. Тук тинейджерите, Исус е към един лоша пастор среща, Сана, за това страдава. Сана Бога, кажи сега Сана Бога, алелуя. Намериш една църква, братя, 50 минути служение, какво е това час, олеле? Даже 30 минути. Идва готова, Сана Бога, алелуя. Прибирам се, какво да правим, теглим се. Какво правиш? Ще заповяда ангелите си на тебе, ще те пазя. Какво говориме? Тук атаката е, че Исус Христос, Той е създател. Ти не си създател. Разбрахте ли? Много е хитра. Дяволите много е хитра. Дяволите много е хитра. Ти не си създател. Ти не си Бог. Кажете, Исус Христос е създател. Вие вярвате създателя. Създателя е с тебе. Тоест, Исус, кажете, Исус е самата Божия. Исус е сама Божия личност. Дяволите това атакува. Сега атакува на теб. Нали ти вярваш Исус? И те не каза вярва Исус. Нали ти ходиш в църквата, тези богомолците, там ходиш, нали? Абе глупости, бе. Какво иска да говори? Какво иска да говори? Който ти вярваш, той не е Господ, той не е Бог. Той измислица. Куче вярваш, къщата да има. На сегашно време всички вярва кучето да знае. 57 куче раждах, слава Бога. Дяволите или сектантите постоянно атакува. Еовисти, свотяни, адвентисти се наричат. Свотяни. Постоянно. Този свят, всякакви религия, да има. Всеки ден иска дяволите разделих на Словото на Бога. Лесно казах тогава. Сега всичко казах. Дяволите атакува. Исус е там, Словото е там. Няма общо двете. Това да няма общо. Чети хубаво, размишляй, но няма общо Исус. И най-крайна сметка ти си че и ти кажа, сподели, размишляй, но обаче аз виждам няма общо с Исуса Христа. Тогава е голяма опасност, братя. Трябва Исус. Амин, слава Бога. И така побеждава Исус за всичко. Благодариме. И Исус действаше. И след изкушен, какво прави Исус? Действаше със Словото. С свят. Продължава Деяния апостол. Тоест, говорим, Святия Дух буди Галилея. Святия Дух го буди Галилея. Демек, искате ли да има служение, тогава трябва да е изпълнен Святия Дух. Никога няма да служи църквата. Дори метеш тук църквата, без молитвата ти няма да метеш. Абе, как да разбера? Аз колко пъти каза, братя, църквени работи без молитва няма да стана. Всичко служение си с молитвата, братя, защото Исус ни учи сега. Той е боден святия, той боде святия Дух. Той ни учи. Немек, ако искате сега служи, искай святия Дух. Слава Бога, амин. Святия Дух издигани. Святия Дух въздигани със Словото. Святия Душе и нека нашите молитви стана огън. Бог да ви благослови. Амин. Слава Бога. Амин. Бог дава сили тази седмица. Може ли една молитва, братя? Слава Бога. Амин. Благодаря вашето търпение. Братя, нека да помолиме, Боже, моят живот, Святия Дух искам, халелуя, да всяко служение, живеене, че разшурва чрез човек. Така е, но сега нека обърни към Господа.
братя ми. Слава Бога, халелуя, Господи, и го действащи, Господи, на всичко. Нека да помолиме, слава Бога, амин, благодаря Ти, Господи. О, рана шиндара, Господи, халелуя, Ти го действащи. Нека да помолиме, братя, може ли малко дигнеш гласа Ти? Слава Бога, халелуя. Може ли малко дигнеш гласа, братя? Иска огън, Святия Дух, Господи, халелуя. се възстановявай от нас, Господи, отношението ни, Господи, към Тебе, Боже мой. Възстанови, Господи, отново, Господи, Иси, Твоите намерения. Обнови, Господи Исусе, Твоя призив в нашия живот. Обновителство на Твоя дух, Господи Исусе. Доведи ни, Господи Боже мой, Твоите обещания, доведи ни Твоята воля, Господи, Твоята правда, Господи Исусе. Благодаря Ти, Боже мой, води ни, Господи Исусе. Нека Ти, Господи Исусе, Господи Исусе. Рава Сара, Вашира, Васара, Господи се, Господи Исусе. Бог, Господи, прелепи ме до Исус Христос, Милостта Ти е безкрайна, всеки ден, личето Си ме държиш, когато се пробужда. Милостта Ти е безкрайна, всеки ме държиш.
винаги си бил добър. Всеки дъх дарен от Тебе ще пея за годината на Бог. Амин. Слава Богу. Халелуя. Амин. Слава Богу. Аз знам, че вие много сно, може ли да годишно се пускаш?